Твоя ден продължава, уважаеми зрители. Както ви анонсирах преди рекламната пауза, Димитър Найденов е тук при мен. От Продължаваме промяната, Демократична България, ли да ви анонсирам, господин Найденов, с усмивка го казвам, защото всъщност днес очакваме Да, България, да, вашата вече конкретно, да, формация, да вземе решение дали остава в коалицията или ще се яви самостоятелно на следващите избори. Точно така. Предстои днес Националния съвет да вземе решение и тук нека да така направя една препратка към изказването на госпожа Борислава, която... Ех, много така, ви малко... разгневи това интервю, не е вчера. Тя малко така неглижиращо каза, че трябва от това да мине одобрението през... Да, имало коалиционно споразумение, но... подготвено преди две седмици и трябвало да бъде гласувано само от вашите органи. Да, едва ли не, че то органи просто трябва да мине на гумен печат и да се официализира, но тук има една друга неточност. Няма такова споразумение, което е постигнато, нито има такъв драфт одобрен от всички преговарящи. Чакайте сега, надявам се да сте получили все пак нещо като документ, коалиционно ние, споразумение, което дори първо, те да са изготвили, но е изпратено към вас. Първо, нека да кажа, че всички ние сме обединени от общата идея за демократично бъдеще на България и запазване на евроатлантическата ориентация, борба с корупцията. Тук няма никакво съмнение. Но този разговор и това споразумение, този проект на споразумение, той беше иницииран от Да, България. Продължаваме промяната и Демократи за силна Какво България. Какво значение има това, прощавайте, господин Найденов? Кой когато, го е инициирал? Не трябва ли да работи просто? Ето, нали искате да ви кажа? Цялата работа е, че когато ние претърпяхме тежко изборно поражение на последните избори, загубихме 330 000 избиратели и се обърнахме към тези избиратели с посланието «Чуваме ви», ние от Да, България бяхме единствените, които казахме «Нека това чуваме ви да го облечем в някаква форма, под формата на споразумение, как ще се явим на следващите избори, с каква визия за бъдещето на България и за бъдещето на коалицията, така, че да може да върнем част от тези избиратели, защото ако ние се явяваме по един и същи начин и резултата не е добър, а ние продължаваме да не променяме нищо, няма как да очакваме по-добър резултат. Нали това е? Та в смисъл, това споразумение не е някакво... Така, как да кажа, седнали сме всички... За подпечатване. Точно така. Националният съвет на Да, България е колективен орган, който взима решенията си понякога след 6-7 часови заседания и бурни разгорещени дебати. Има много за, много против. Това не е гумен печат на някаква лидерска Искате партия. Искате ли която... изменение от Лена Бориславова? Извинявайте, че ви прекъсвам, но малко динамика да вкарам в разговора, защото нямам много време, а имам въпроси. Веселин Калановски, ваш колега, директно каза, госпожа Лена Бориславова, има време да каже, извинявайте, прекалих. Аз не мисля, че мога да бъда морален съдник на който и да е. То не е морален. То е въпросът дали са засегнати партийните ви интереси. Значи дали иска да се извинява за нещо, си е негов морален избор. Но това ще се отрази ли на решението ви тогава? Не. Това, което чухте с вчера. Колективният орган на Да, България в лицето на Националния съвет взима решенията си много прагматично след дискусии за, против. За нас е важно ние да се явим по начин, по който да отправим послание към избирателите. Разбрах ви, но господин Калановски казва следното. Повярвайте ми, вашето интервю днес сериозно ще повлияе на утрешния избор. Не е красиво, каквито и политически съображения да имате, да пропагандирате публично желание за един резултат, да провокирате обратния. Затварям цитата. За това ви питам. Аз много уважавам господин Калановски и това е негово лично мнение. Сега аз въобще не искам да влизам в хипотезата, че Лена Бориславова вчера го е направила това нарочно, за да взриви коалицията по начин, по който да не изглеждат те виновни, а ние. Въобще тази би било хипотеза... странно. Би било много странно и въобще не мога да вляза в такава хипотеза. Така че нека да го оставим мнението на господин Калановски в сферата на неговото лично пространство. Длъжна съм чисто журналистически, ако щете да питам, защото това олицетворява, че има някакво напрежение и някакви брожения. Има някаква сюжетна линия. Трябваше да разнищим тази сюжетна линия с вас. Нямаше как да си затворя очите. Сега конкретно. ДСБ днес изпратиха сутринта до медиите позиция, в която казват, че те остават в коалицията. Точните думи в самата позиция са следните. Демократи за силна България остава в ПП. Това реши политическата формация. При вас решението предстои тази вечер. Тази вечер. Да. Попитах ви, идвате ли с новини, казахте новини в буквален смисъл до вечера. Да. Кои са обаче
онези предпоставки, които бихте посочили като евентуална причина да не останете в коалицията? Няма как да няма такива предпоставки и да са ясни към днешна дата. Друг е въпросът дали ще натежат. Това е разговор. Дайте конкретика. Да. Конкретно ние говорим само за принципи. Тоест, в този проект на споразумение, който не е одобрен от всички преговарящи страни, например е заложен принципа за качествения подбор на кандидатите за народни представители в коалицията. Ето, колегите от Продължаваме промяната, да речем, предложиха тяхна различна теза от нашата. Всяка партия сама за себе си да си прилага свои собствени качествени критерии, без да ги съобразява с качествените критерии, които иска да наложи другата партия за своите според номинации. Заслугите на хората така, като дейност. Вие обаче предлагате предварителни избори, нали така? Също, това е абсолютно правилно и съвсем друга точка. Предварителните избори биха били инструмента, с който да се отсеят хората, които имат авторитет, тежест и популярност в средата на многомандатния избирателен район, от който са кандидати. Но пак казвам, качествените критерии са много важни и тук опита на всяка една партия да се затвори в своя собствен обем и вътре да се решава как ще стават тия неща, за нас не е добрата формула. Най-добрата формула е, след като се явяваме заедно на изборите, качествените критерии да важат за всички кандидати от всички партии, защото после, когато попадне кандидат, който не е достатъчно ефективен и влезе в Народното събрание, в последствие всички, цялата парламентарна група, носим отговорността за тези кандидати, които са стигнали до парламента. Очевидно е сякаш, че Продължаваме промяната не възприемат този ваш подход. Да, не го възприемат и затова беше изненада, че госпожа Бориславова каза, че ние сме се споразумели. Няма такова нещо. Така, а това предпоставка ли е да не останете в коалицията? Нещо върху което ще разсъждавате? Хайде, не приемайте като опит да ви изкопча, ще останете ли много не, но предпоставка. Много правилно напипахте същественото в момента. Тоест, решението на Националния съвет до вечера, мога да ви уверя, че няма да се взима на база емоцията от това кой какво е казал или как е реагирал някъде, а единствено на базата на това, доколко нашата партия е готова да отстъпи от част от тези принципи, с които не се съгласяват колегите от ДСБ и от Продължаваме. Абсолютно в този ред на мисли. Готови ли сте да отстъпите от това ваше предложение за подбора на кандидати, които ще попълнят листите? Пак казвам, защото тук е въпросът доколко може да се отстъпи. Както ви казах, колегите от ДСБ и от Продължаваме промяната нямат против да си прилагат техни си качествени критерии, без другите партии да им се месят. Вие тук, възприемате ли вече, този подход? Това ще реши Националния съвет. Но това е разговора, който ще се проведе до вечера, който е за принципи. Доколко качествените критерии, не само това, запазването на облика на всяка една от партиите в коалицията също е много важен. Доколко ние сме позиционирани вдясно от центъра, а Продължаваме промяната са вляво от центъра. Къде според вас са проблемите в коалицията Продължаваме промяната Демократична България, за да има такъв отлив от избиратели на последните избори самата формация? Къде са грешките? Посочете ми три грешки, които вие лично, ваше лично мнение искам, не на партията, да. На политическия субект Да, България. Моето лично мнение, е, че най-голямата грешка довела до този огромен отлив от избиратели на тази коалиция Продължаваме промяната Демократична България, беше факта, че ние не успяхме достатъчно добре да обясним на избирателите, на българските избиратели, какво всъщност ние правим, с каква крайна цел в 49-я парламент, и защо беше направено правителството с участието на лица от ГЕРБ в лицето на Мария Габриел. Хайде още по-дълбоко да влезем. Кой би следвал да поеме тази отговорност? Грешката е в говорителите, в комуникацията, в представянето на информацията. Единственият, който пое отговорност,
от политическите формации в тази коалиция беше Да, България, с оставката на лидера. Ние загубихме лидера си, който излезе. Не, ние го знаем това нещо. Ама вие го знаете, но избирателите е добре да го чуят. Абстрахирайте се от, от това, че сте член на Да, България. Аз ви питам за функционирането на ППДБ и ви питам през времето, в което и управлявахте, и имахте възможността да сте в опозиция. Къде бяха грешките, за да не обясните правилно на хората? Ето, в говорителите ли беше? Кой беше не в проблема? Говорителите, в начина, по който се взимаха решенията вътре в коалицията. Как са се взимали ето, тогава? Например, ние го комуникирахме публично, като ви кажа, че когато дойде време да се решава реализирането на втория мандат, на нашия мандат, така, ние от Да, България имахме решение на Националния съвет. Обявихме го, че Да, България няма да участва в правителство с участието на ГЕРБ, но ще подкрепя от парламента. Защото за нас имаше по-добра формула за съставяне на правителство на неполитически кабинет, без ярки политически фигури, без министри, излъчени от депутатските редици или от първите редове на партиите, участници в коалицията, за да може това правителство да има профил на експертно с много ясна програма за 18 месеца приемане на важни законодателни промени. Кой тогава промени взе решението? Тогава колегите от Продължаваме промяната настояваха, че концепцията да имаме повече контрол с участието на наши министри е по-правилна. И тогава те казаха, няма проблем, че и ГЕРБ ще излъчат представител в лицето на Мария Габриел. Тогава няма да забравя думите на Христо Иванов. Бяха, добре колеги, а как тогава ще обясните на избирателите, че това вече не е коалиция с ГЕРБ? Не, той е, не е коалиция, той е антикоалиция, не е то, тук ще го питам, щеше ли изобщо да има правителство, защото това правителство беше на ротацията, тогава и Христо Иванов търсеше мнозинство за Конституция и от ДПС, и от ГЕРБ. Именно, но позициите в формата Продължаваме промяната, Демократична България бяха разделени. Не, нямахме единна позиция. Може ли да се каже тогава, че са взели едно лично решение? И ние отидахме в преговорите с ГЕРБ разделени. Разбрах ви. Това означава ли, че са се взимали еднолични решения от Продължаваме промяната? Не. Не искам да кажа това, разбира се. Защото в крайна сметка ние подложихме решението, което крайна сметка, колегите от Продължаваме промяната не отстъпваха. Стигнахме до решение на Националния съвет. Националния съвет взе решение Да, България да не участва в това правителство. А неглижирани ли са вашите позиции в коалицията? Имате ли такова усещане? Неглижиране на вашите позиции? За усещане ли си говорим сега? Не, напротив. Неглижирани ли са от гледна точка на обесилване и пренебрегване на позициите на Да, България за сметка на Продължаваме промяната, ДСБ? Ами, да не забравяме, че зелените също напуснаха коалицията. Да, да, така и тази е, наистина тема остана някак в периферията на база на други политически наистина събития. Е така. Не, аз не бих казал, че ние сме били подлагани на някакво обезличаване. По-скоро ние се опитваме в момента, прилагайки тези принципи, за които говорим в следваща коалиционна формула за новото Народно събрание, да помогнем на всяка една от трите формации да си запази собствената физиономия, собственото лице. Това е всъщност и аз не виждам защо от това се произвеждат такива сътресения. Аз не съм привърженик на острите коментари в социалните мрежи, които пораждат ваши колеги доста остро са се изказали вчера. Да, защото така по-емоционални са времената, но за нас е важно първо ние така или иначе да заявим, че ние имаме общи принципи, които изповядваме по отношение на демокрацията, която в България трябва да се отстоява и по отношение на борбата с корупцията. Добре. Това е без съмнение. Господин Найденов. Но ние дори отделно да се явим, ние отново заедно в парламента бихме се борили в името на тези крайни цели. В политиките, където имате пресечна точка. Се. Разбрах ви. Друг е въпросът, какъв ще бъде резултата обаче. Защото това е голямата Абсолютно. Загадка в уравнението. Ето, това също уравнението е един сериозен не аргумент, е върху който Националния съвет до вечера на Сега, Да, България ще... Два финални въпроса имам. Моля ви за бърз отговор накратко. Лично мнение отново искам от вас. Понякога политиците сте поставени в тази ситуация, понеже най-удобно е за вас да се измъкнете с отговора. Партията ще реши, органите ще се съберат и така. Затова питам вашето лично мнение. Трябва ли според вас да останете заедно в коалицията или да се отделите на база на всичко това, което изговорихме и имаме на масата като картина?
Вижте, 2020 година... Накратко. Че ме връщате на 7 юли, година. Когато акустирахме с гумената лодка на Росенец, тогава се получи, един пробив, както един наш познат каза, вие от България пробихте с гола глава бетонна стена и много хора после минаха през нея. Минаха ли обаче през нея или беше запушена тази стена, за да си говорим днес как се влиза в сараите и как Доган е призован да напусне? В сараите се влиза от 2020 година, може би от... Такът още дела, между другото, за събаряне на незаконни разни някои постройки. От тях са вече влезли в сила и някои постройки са вече премахнати. Две на брой. За другите вървят да. Дайте да се концентрираме така, че, на финала. За мен, накратко. Да, България има потенциала да се яви самостоятелно на изборите без никакво съмнение. Но дали това е най-доброто за държавата е съвсем отделен въпрос, защото в момента, когато всички партии са в разпад, ние трябва много сериозно да помислим дали ние не трябва да вземем мъдрото решение, за да имаме шанс да бъдем втора политическа сила. Тоест да останете заедно. Да, това трябва да се прецени, защото какво е добре за партията но е едно, какво е добре мнение... за България е друго. Моето лично мнение е, че България би се справила достатъчно добре на едни, на едни избори, които идват сега самостоятелно. Но пак казвам, дали това е добре за страната, е втори разговор и той ще се води часове наред, вярвам, до вечера на Националния съвет. Понеже вече се обърквам и не знам дали и кога едно политическо изявление като позиция е от общо от всички формации в ППДБ, ви питам изявлението за антипеевската коалиция като единствена възможност за управление и мнозинство, бъдещо, включва ли вашето мнение от Да, България? Да, България, това ли е единственото? Да, България е категорична, че ние не можем да участваме в управление заедно с... Делян Пеевски, без значение под каква форма, дали е с ново начало или... С Бойко Борисов вече сме били в управление. Проблема дали Бойко Борисов може без Пеевски. Това е големия разговор. Питам ви не случайно, защото вие неколкократно заявявахте, че Бойко Борисов е всъщност Делян Пеевски или ГЕРБ е ДПС. Точно това искам да кажа. Тук е големия разговор. Дали ГЕРБ може да се отдели от Делян Пеевски, защото ние с ГЕРБ сме били в управление, знаем как работи, но когато трябваше да се извърши ротацията, не Бойко Борисов, Делян Пеевски събори ротацията, Бойко Борисов беше просто изпълнителя. И тук, тъй като отговорността тяхната е най-голяма, защото са най-голямата политическа партия в Народното събрание, те трябва да поемат отговорността и да изберат бъдеще с Пеевски или без Пеевски, защото при формулата ГЕРБ с Делян Пеевски не могат да очакват колаборация с нас от Да, България и от колегите от ДСБ и Продължаваме промяната. Това е моето мнение. Благодаря ви, господин Найденов, за този разговор. Чакаме с нетърпение да научим решението на Да, България до вечера. Ще бъде изпратено, предполагам, до медиите. Изявление, не знам дали сте планирали, но поне позиция с... Предполагам, че през нощта, така медиите, че с изявление ще има, да. Утре сутринта то ще имаме новини. Още през нощта ще. Още през нощта, да. Добре. Да. Тежки разговори ви чакат. Подозирам, ще има хора, които ще са на, може би, различната позиция и по-скоро за самостоятелно явяване. Ще бъде любопитно. Медии няма да бъдат допускани, или? Заседанията на Националния съвет винаги са на закрито. Да. Но изявление ще търсим. Добре. Благодаря ви много. Димитър Найденов от Да, България. Да, хайде, България. Така ще ви изпратя. Да, България, докато не получим новините, дали все още ще продължите да бъдете част от тази коалиция. Продължаваме промяната Демократична България. Иначе отново да кажа, уважаеми зрители, ДСБ са взели своето решение. Демократи за силна България остават в коалицията. Продължаваме промяната Демократична България. Остана да чуем и Да, България, но това ще се случи малко по-късно през днешния ден. Новините